Ако искат да хранат, да барборат, каквото искат, брат. Порните порой, продължавам. И на селата пусти, да питам пепелта. Умряхта вие, братя, от удара кръвнишки. Смаза ви на тирана, свирепия топор. И глати смърти рани, и венци мъченишки. Ви всичко днес приехте. Стан един позор. Дори света да изгори, ще продължа да диша. Научен да реди преди дори да диша. Както детето носи бащиното име, развей прахта ми над морето, но помни ме. Не е виновен пътя, че си се изгубил. Нека сърцето ми докаже какво съм любил. Кога стихиите на времето си силен, няма да забрави никой твоето име. Право си представиш туда, как летиш на туда. Доста добре до тук. И пак коментарите спряха. Не знам, бе, човече, какво става с тоя Huawei, бе, батко. Купи си Huawei и после Huawei. Ще продължиме. Ама защо така? Его, сега съм сигурен, че някой коментира и пак нищо не излиза. Да. Да, да, и пак да. И сега ако напиша аз един коментар, ще ме изфърли. Ох, Боже ми. Ще направим някакъв свич тогава. Знам, смисъл, другия телефон. I'm fucking балево. То си има някакви сетинги и аз ги пипам нон-стоп, бе. Обаче, нема. Нема и пак нема, бате. Чакай да видим. Какво можем да направим друго, за да ги подкараме? Знам, ти виждаш. Остави ми тогава твоя телефон, за да виждам какво пишат хората. Е, сега ще го измисляме, хора. Е, това е налепо, бате. Що ни спасяваш? Само да не щупиш нещо. Нищо няма щупа. Това само ще гледам. Защото аз съм чупила. Ама знаеш какво? Това се закъсне, сещаш ли се? Знам. Добре, както и да е, ще пробваме така. Окей, дай сега да видим закъснението колко е. Чай сега, тук намаляме. Бате, това е налепо, човек. Шерс. Fucking unbelievable. Както и да е, Майкъл Иванов, респект, Радо Станев, мега фенове, Станислав Дулев, Павел Сизиков, само арняги, бате. През три телефона сме. Нищо няма да пише. Добре, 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 добре. Така става. О, Боже. На здраве, Васо! Митака Илиев, сега ще ти кажа, брат. Сега ще чуваме тук хубаво, обаче в детайл. Пускаме го за фон сега. Това си ти. Това си ти! Така, Шоната направи телемоста, пате, на три монитора. Ще реинсталваме, просто сега е въпроса да не реинсталваме,
Така, да отговоря на въпроса. Така, втория проект, който работа, пак е преди този, за който ти питаш. Албумът, за който ти питаш, се казва Синтетика и ще бъде последният от този тип трилогия. Той също има нужда от 4-5 трака. Толк, ти си луд. Така. Той също ще излезе и това на 300%, брат, защото той ми е най-любимия от тези трите. Но просто тея сега трябва да ги изкарам. За този ви говорих. Следващия се казва Противореч. С А накрая. Старобългарски. Там ще наблегна на фитовете. Говориме за всички готини хора, които искам, уважавам и с които съм правил неща през годините. Така че много се изкефите. Няма да издавам много, но ще ви пусна един трак от него. Ще ви пусна един от Синтетика. Е така да видите, горе-долу какво се чака. Явор Павлов, Голем си, Ивайло Аклашев, Мега. А Ваня Естатева, тя е тук от много отдавна. DMS Сашо. Funny shit. Марио Кръстев, ще става мой. Така, трябва да чуваме Светла тук ви ги върши. А някъде на топо зад очите ми. Така. Озряват като гроздове зелени. Вземете ги, побързайте, как хубаво е с моите гадъчни вселени. Изпийте се с очите си вселените, родени от стиха ми и от мене. Защото като кръшно главоборие минава моята топла синя вечер. Невинна като детско своеволие, аз тръгвам пак към своето далече. Аз тръгвам пак към своето далече. Аз тръгвам пак към своето далече. Коментар. Мисля, че Шони трябва да направи песен с бата Сашо на припева. Ти си голям, бе, мой. Ето часа. Сега ще видим нещо. Ще се опитам да направя специално за тебе. Рекламка. Ай. Музички са ми любими. Живота е прекрасен, ти просто си купи, каквото ти казваме ни. Аре, what the fuck? Чай са. Най-любимото ми е в събота да се наджаскам, да се надраскам на слушалките това и да гледам през балкона вати. Празните улици. Велико. Това е един от най-яки тракове, които сме правили. Него без клип няма смисъл да го пускаме. Христофор Бошков, респект от сърцева. Човек, приятел, фен. Ебати трака, бата. Та то трак няма смисъл просто да говоря. Той сам си говори. И дъжд, и сняг, и слънце, всичко каквото може да си представиш. Много голям. Веско се разви пред очите ми, разбирате, и това е просто квинтесенцията на един човек, как се развива и как гони мечтите си, помага на другите, постоянно има нови идеи,
организира, какво ли не е. Далеко. Продължаваме с албума поле. Никола. Най-лежо му е. Георги Калуянчев. Чака то човека да захваста нещо красиво. В любите очи, глумен завес и хоп, търго бръчка на лицето, ръска на душата, бяло го плисте в косите, залепило печално устите. Какво се викате, а? Калата, какви ги приказва, колко е нещастен. Нищо подобно, младе хора. У мен няма боязън. В тялото на всеки един от нас има толкова много фосфор, че от него могат да се направят 2000 клечки кибрид. Представете ти се какъв огън ще бъде това. А ние какво? Тук драстен клечка, там драстен клечка и накрая последната догаряща клечка лекичко пада в пребръзлите ръце на стария човек. Мой приятел и български народ. О, Енката Димитров, къде си бе, брат? Best for life. Студерото антените звънтят. На тях небето ниско е надвиснало. И аз не спя и те не ще заспят. Замаяни от новини и мисли. Като уса в ушите ще бръмчи. Гласът на тъп излостен агитатор. Ще свърха ярост моите очи. И после ще обърна кондензатора. Ще пусна саксофона на мъгла. На негърката в ритъма отсечен. Ще се люлеят тъпните бедра. Нима това си ти, човечество. Като че ли в тропическия пек. По този тежък купол на небето. Се ражда черния човек. За екзотичен декор в кабаретата. То сякаш че живота ни тече. Спокойно като Дуна в равнината. Развей си черния перчен. И се надбягвай с пролетния вятър. Кога ще идвам в съня ти, като не чакам и не искам гостени. Не ме оставайте отвън на пътя. Вратите, вратите не залоствай. Ще влезна тихо, кротко ще приседна. Ще вперя поглед в мрака да те видя. Когато се наситя да те гледам, ще те целуна и ще си отида. Ще бъда стар, ще бъда много стар. Ако остана сред погромите, разбира се. Като укъса рибен буквар. Модел 1840. Тъй както малките деца разлистват и почват с картинките от края. Така и мене днеска ми се иска. За бъдещето да си помечтая. Защо пък не в мечтите няма цензура. Мечтите грят със синкава прозрачност. А по-добре е да подгониш вятъра, отколкото да семнеш и да плачеш. За тебе, брат, ти ги филваш. Знаеш ги нещата. Оливия, давай. Хо-хо, Боян Ангелов, къде си бе, моето уче? Фентази Мариак. Да. Сега, по коментара, който прави идеята. Брат, на много места ги виждам тия неща. Да кажем, са. Бил съм при Алпер. И има 300-400 коментара. Кой от кой по-уникални? И някой влиза и казва, това е много яко, ама вижте какво слушат всички. Това ще достигне до малко хора и не знам си какво си. Първи проблем с този коментар. Кво тебе, до кой ще достигне, като е стигнало до тебе?
първи въпрос, който ти трябва да си зададеш, или поне аз така мисля, е дали те кефи тебе. И ако те кефи тебе, значи е стигнал до който трябва. Втори въпрос. Прочета ли да видиш, че има 300-400 човека, които са израснали с това и те се кефят? Така, и сайдва вече най-големия проблем, трети пункт. Хората имат много-много различно възприятие за цифрите, и то главно от това, че са в социалните медии, а те са пропити, прокажени от цифри. И вече човек, цифра, се свързват и има един знак на равно между тях. А това е нелепо. И ако имаш достатъчно интелектуален багаж, би трябвало да знаеш. Човека не е цифра. Всеки човек е интересен. Всеки човек има свой вкус. 300-400 човека да фанеш от времето си и да напишат нещо, или това означава, че са грабнати от музиката. 5000 човека, 10 000 човек си ги представи. Ти нямаш никакво време 100 човека да изслушаш за един ден. Какво ще ти кажат, техните истории, техните животи. Какво ли още не? Па камо ли 10 000? Така че 10 000, 15 000 човека да докоснеш, 100 000 човека да докоснеш. Това е велико. И винаги ще бъде велико, защото когато правиш истинска музика, ти им влияеш на тези хора и те могат да влияят на други. И в правилния момент ти се появяваш с една песен и го докосваш този човек. Помагаш му с проблем, който той не може да реши понякога. Защото всички живеем в главите си малко или много, особено като останаме сами. Така че това е целта на музиката. И няма смисъл да се разсъждава от това. Абе, кой ще го види? Това ти си го видял. Разпространявай го. Като искаш да го чуят повече хора, давай. Ние не можем сами да се справяме. Пък и аз колко пъти да кажа, че от тази музика, общо взето, моята специално, не съм изкарал толкова пари. И никога не съм го казал, че е проблем това. Да, тъпо е, защото в една друга държава ще е по съвсем различен начин. Но това е съдбата. Мъжът се оправя. Мъжът трябва да мога да изкарва пара и да не се оплаква от тия работи. Естествено, мъжът трябва да си прави кефа. Напук на всички. Богове, не знам си какво си. Напук на всичко. Правиш си твой кеф. Това е. Боянка, ти знаеш много добре за какво говоря, братле. Ти си ми съратник. Не само брат, ти си ми съратник и в рапа и в живота, бе. Ей, окуци клеца точно над твоя коментар. А, така, добър вечер, Боян Ангелов. Франческо, какво става, брат? Голем си. Така. Продължаваме. Сега да видим какво имаме тук. О, сега. Така. Висоцки. Уникален. Това е по него. Албума се очертава жесток. За меня спросили о моем кредо. Ну вот я думаю, что вот эту песню, которую я вам сейчас покажу, вот в этой обстановке, не со сцены, а дома, называется она «Я не люблю». Feel good, Коста, Мойка. Обичам изхода фатален и няма да ми писне да съм жив. И мразя се, когато съм печален, когато пея, а не съм щастлив. Аз хладния цинизъм не обичам, не вярвам във възторга въобще. В срамото ми някой да наднича, писмата ми друг да ги чете. Аз мразя разговори полусмели, полунеща да шепнат с полуглас. Аз ненавиждам гръб, когато стрелят, когато в опор стрелят, мразя аз. Аз не обичам с клюки да се калям, а също и съмнението зло. Аз не обичам с миски да ме галя, желязо да ми стържат по стъкло. Это вот там, во всяком случае, одна страна, что я не люблю, там ясно точно. We'll be right back.
душички свити. Аз предпочитам истинския риск. Да бъдеш честен вече е събитие. И честа днес да бъдеш ти спресник. Аз мразя чупени крила да виждам. Изпитвам жално само към Христа. Насилието както ненавиждам, така и ненавиждам слабостта. И мразя се когато се страхувам, когато бият някой без вина. Когато в душата ми нахуват и в нея храчат своята злина. Аз мразя и манежи и арени, там сменят милиона за петак. Дори след най-големите промени аз няма да ги заобичам пак. Кратко, че само казва някакви неща, това не е статуя, това е китара, както винаги, ето тук на този мизансцен вкъщи и так, так, так и почва да го прави това парче. Само че с акустичната китара. Вече горе-долу придобивате за какво става дума. Сега обаче трябва да видим, трябва едно нещо да направим. Сега да видим дали ще успеем. Трябва да ви пусна. Така. Трябва да ви пусна от другия албум Противореч. Един трак. Който ми път го зачешах, ама... На здраве, брат, как няма се забавляваме? Това ни остана. Така. Чай да видим той къде е този трак. Ще пусна нещо друго, докато чакаме. С тебе какво става, брат? О, да. Шапките са Hustle Kings, брат, Христофор Григоров и Генчо Кръстинов, те се занимават с тази работа. Би трябвало да има някакви останали, пиши ми, аз ще свържа. Дамян Дамянов. Брутал. Там където си ти, искам да съм и аз. Там където звучи, имам да струна от твоя бас. Там където си ти, искам да съм и аз. Там където трепи този струнен резонанс. Върху ръката ни блестеше пръстен, а в съвестта ми блесваше вина. Но все пак мъж бях аз, макар невръстен, макар и чужда тя все пак жена. Макар че беше ден, тя свеж запали. Ще се венчеем, каза, как без свеж. И в пръв път се венча с женско тяло, един съвсем неопитен младеж. Омъжена за друг прелюбодейка, уж правен кряха, пък усещах страх. Страх не от Бога и не страх библейски, страх от самия толкова сладък грях. Неизразимо сладък, неизпитван, сред бял ден свеж гореше като в храм. Тя бе икона, а пък аз молитва. Тя беше Ева, а пък аз Адам. Там където си ти, искам да съм и аз.
там където звучи струна от твоя бас, там където си ти, искам да съм и аз, там където е ти, този струнен резонанс. Айден Джамбазов, Гигафет! Ау, ау, ау! Уяна Ангелов е ми, да. Години тайна обич, зла любов. Огнище зло превърнало ме в пепел. Години безответен мъртъв зов. Ударило стена, каква нелепост. Защо сега се срещаме, студент? Е между нас на времето сезонът, за да си кажем просто добър ден. Достатъчен за той бе телефонът. Да видим колко устарели днес сме вече моя бивша ми любимка. Достатъчно било би на адрес по почтата да си изпратим снимка. Стоим мълчима помежду ни ров. Не узнаваеми прашинки в свят огромен. Защо се повтаря никоя любов? Защо дойде да щупиш моя спомен? Там където си ти, Жоната, искам да съм и аз. Там където звучи струна от твоя бас, там където си ти, искам да съм и аз, там където си ти, този струнен резонанс. То абсурбатор, абе България е на 100 000 абсурбатора. Нашите поне смучат, тия в чужбина, ниц. Само за украшение. Стечето Тошева. Само респект. Така. На този бун се очертава просто голяма сила. Голяма сила. В него естествено ще сложа като почетни тракове Свобода или смърт. Преди се усмихвах Широко и Кървава рана. Те са задължета. Просто задължоци. Така. О, да, да, да. Точна дата нямам още, но надявам се да е скоро. В момента, в който съм готов, задължа си. Така, с фалзарата се подготвят и странични хитове, извън албуми и в албуми. Да, Кате Ангелов, остава мой. Цецо Георгиев. Респект, брат. Та, с фаузи подготвяме и неща за албума. Не за тоя, а за следващия. За Противореч, където ще са фитовете. Но подготвяме и... и някои други трака, където може би ще излезат направо преди албума. Куциклец, не знам са, Боян задължително ще участва и той вече си е направил неговото. Просто го нямам тука. Иначе вече щяхме да го слушаме. И сега знам какво ще каже. Аз го имам, ще го прата. Ремикс на Solaris имам вече. Не съм го пускал, но... да ти кажа само, че... Астронавтите не плачат. Три. Я стар папе Сашо, бейби. Oh,
гърб. Цял живот ли на гърба ги влачи? Много записах преди малко. С някой ще съм грапав, с други лачен. Рота за космоса ли си не си сираче? Защото знах, че астронавта не плаче. Затъснал съм пред пощенска кутия, в очакване на ешелон космически. Съкрял съм изоставена ютия, земята как издържан исторически. Бибопа на кълбоите притихнал, свидетел съм на земното разтегляне. Хип-хопа от Сатурни ме е викнал, вселената ми дава второ тегляне. Хартия на човече кал и пръст чер, повлечен от индианското си ласо. Партира над превара нямам пръстче. Гласувах май за резонанса басов. Как искам да се рея съзерцавайки през люка тази синя си небесна. Умираш ли когато взимаш давайки? Е скъпото си минало навезна. Цял живот ли на гърба ги влачи? С някой ще съм грабав, с други лачен. Ротен за космоса ли си не си сираче? Защото знах, че астронавта не плаче. Добре, стара баба Сашова. Его! Его! Годините различни са в пространство. За някой пет лета са като цял век. Пръстачът и ръба му са в странство. За тези ради има само Марс лек. Дали съм астронавт или безделник? Това ще кажат важни минувачи, защото само в техните очи разделни. Космическите сили мой не значат запалени реакции и атрофия. Една душа във безтекловен унес. Сънувахте в една предишна София, където се застивах да съм буден. И бърнах в асансьора на Леонардо, като тайните си в сейф и пумпал. Не вярваш съм дори на своето кардио, а в те повярвах първата секунда. Цял живот ли на гърба ги влачи? С някой ще съм грапав, с други лачен. Ротен за космоса ли си не си сираче? Защото знах, че астронавта не плаче. Това всичкото без трака с Еско, това е от албума Понът. 13, 14, 15 трака се надявам да ги докараме. Скоро се надявам да има премиера и просто очаквайте. Като съм готов, веднага, ама веднага. Другия албум с фитовете, надявам се до края на годината да мога и в началото на 2024 да изкарам и синтетиката. Работа паралелно и по трите. Абе, струва си. Говорим някъде за порядък от 50-60 трака се готвят в момента. И трябва да ги чуете. Нелепо ще е да си ги слушам само аз. И това съм го казал на много хора. Най-якото е когато траковете не събират прах. Дори и нещо е и такова. Който играл GTA знае. Съм бъркал, от Канада пазарувам си министри. Колегата почнали политиката да бисти. Тук за резерви няма писти. Слушам тоя хип-хоп от времето на писти. Моите листи нямат листи, защото не съдъши. Криминално го разпорих и ме съди би. Ти се дава вид,
клипа ескалата, на живо е в лепи. От София матрица на върха горе главата. Паза всеки хит като банките парата. Семи то чоп и спири апарата. Йоркин клоп, превъртех и брат. На попши ви гледам и виждам, че губите. Пате санду е везуви на думи. Там вета свършили, започвайте гумите. Стихте черти ги, прескачаме пумите. Плива на стила ви бе мислета. Стиха ми е капа за балачета. Тук съм кмет, смек, джет. Рап без ета, просто мета. Пълна газ, брате. Фул резервуара. Римите са зле. Сменяме буквара. Сушата дойде. Сандо е Сахара. Върталното момче. За мъка и попара. Бутона кесо за мен не работи. Кесо каза, време е да ставате роботи. Пата земи купи то от Twitter. Че бега рапа ми е като тюнер и безпит. Схемата на аутотюнер ги възпита. Пата са е кора, толкова зали разплит. Не къзалите мързали, като пъзали гирите. Ора невъзпитани, омръзна ми да питат. Плешиви панкари, унисени челкари. Толкова много антилопи, София сафари. Толкова много шивам ги прах, газа им пари. Аз съм слаб, мога съм като пари. Няма кой да блесне фалшивите топари. Гените редиме като волкове на гари. Семи то шит, като ти писна от войнари. Нова рап и грапич, кой къде те свари. Пълна газ, брате. Пълна зервуара. Римите са зле. Сменяме буквара. Сушата дойде. Сам бъл е сахара. Фаталното момче. Замърка и попара. Сално не рапира, забира, стиха извира, килипира, спира, дирижира, гасите са тира. Лимата я тира, повечето фалира, за това пришина си намира, от вира да базира. Кажи ми колко пъти като плотира, като се взира, в лириката ми се шира, като стоката втира. Направо спирим тока, като кока пласира. Пати стой си пред бока, че като ти го прозира. Сандвич, фак бич, ластик, пак бич. Викаш, че си по-добър от мене, няма как хич. Ластик, лактик, смях си, фак бич. Това не ти е кастинг, майк фантастик. Паси тупалиците, велики битиви. Прага на CD и на DVD. ID ми сипи като GGB. Бруно ръси в техъцето, яко CBD. На премиерата пристигаме с Ансо. Кием по-чепел от всички писти на Банско. Клатим ги олифта, гърмиме шампанско. Великанско, шото е балканско. Творя за себе си и после за клиентите. Професор Корабов лекува пациентите. Докторе, що си влиза усмирително? Зашулата песата е покъртителна. По парка, пълна газ, брате, фул резервуара. Римите са зле, сменяме буквара. Сушата дойде, сам до е Сахара. Фаталното момче, замърка и попара. Да, и как да. Ами ще има. Ще има. Всичко ще има, лека по лека. Просто последните години беха пълни с емоции, с какво ли не. Това няма да се връщаме. Но просто усещате на къде върват нещата сонически и това е най-якото. Искам да знаете, че се работи жестоко. Работи се нон-стоп. И то това не е работа, бе, брат. Това е кеф. Е, с това ще завършим. Той ще го имате много скоро. Жесток ремикс. Колко много време крие се в пясъка. Колко много рапъри заслепени от блясъка. Пияното лъжи детектор, виж кой вишите. Ако сте чести, що ли учите, напишете по коридора камен, чувал съм и стъп. Етери маратонката съдиме по постъпките. И всяка една от тръпките е като тетрис. Метафори наслагвам в мозъка по 2-3. Не съм бил никога под палмите на комта, но в мене носи спомени от дядо ми на фронта. Затова разтапям с рими вашите наградчици. Библиотеки запалими от тетрадчици. По езика плъскам думи, а не хапчета. Косът не покоти ми за хиляди кебапчета. Тия дед не важат, про живота ги отписа. Питай ги за мен и ще ти кажат живопис. Facing life with death, I was a dog. Ever since my mama gave me breath.
So who am I to try to warn him? I'm fucking wrong on the niggas block. Walking through the streets wearing jewels, breaking niggas, breaking moves. Even the cops can't stop us. My enemies flip when they see me. So I'm fighting through that energy. Стената е начало на тунелчето. Рутина за лята от дробите на телчето. Ако устройството е смарто, ти си тъпия. Ако душата ти е шкар, бе, бати къпия. Връщите не ми показаха мълчите, защото звукът ми на хуба през очите. В ушите влизам като обеца и флашова си. Това ме слушат от деца и знаят просто Сашо. Слагай гъбките и пешкари и пиктурите. Слагам риби в гъбките, а не пари в потурите. От мен ръцкаме сте само в рекламата. Дори и глада бях, щях да смиявам сламата. Ако без музика съм, значи половин човек. Храна за риби, пусенце и мами син чублет. Метатона и катери се по венните. На макавели тона знаеш от най-ценните. Facing life with death, I was a thug and my sister mama gave me breath. So who am I to try to warn him? I'm fucking bomb on the niggas block. Walking through the streets wearing jewels, breaking niggas, breaking moves. Even the cops can't stop us. My enemies flip when they see me drink a fifth to that NFC. California dreaming. Out here on the west side. Out here on the west side. California dreaming. Out here on the west side. Out here on the west side. Нема лошо да си добър бизнесмен, бате. Но за мен всичко започва и тръгва от музиката, от душата, от поезията. Metaphors, Макавели, West Coast. Колко никой не умира. Респект за Генчо. Ами еуе, вече знаете какво ви чака. В момента, в който сме готови, ще се каже всичко. Аз ще направя едно превю, за да знаете какво идва. Едно влогче, където споделим идеите за те, където не виждат за какво става дума. И просто заедно напред. Пожелавам ви да сте живи и здрави, което е най-важното. И не спирайте да мечтаете, хора, ама ги гонете те мечти. Наистина, звучи корния, брат, ама е така. Докато правиш нещо, което не те кефи, мисли, че трябва да правиш това, което те кефи. Това е. Обичам ви много скоро пак. И се надявам, не знам, няма кам срокове, но много скоро ви зарадваме с албум. Респект от мене, благодаря ви.